Емил Кабаиванов, кмет на община Карлово. За мен е удоволствие и чест да разговарям с кмет, който е кмет на град, откъдето е роден Апостола на свободата, Васил Левски, така че удоволствието е мое. Да. За мен също така е добър повод да разкажа за всичко, което правим за спорта и за футбола. Ще се върна в така далечната 2003-2004 година. Това е моя първи мандат, през който реших да възстановя заедно с моя екип, с спортни деятели от града, да възстановим футболния отбор. Преди това Левски Карло, преди това се е казал Торпедо в един период. И започнахме оттам 2004 година. Не беше лесно. Почнахме след като 9 години нямаше мъжки футбол. Като възстановихме мъжкия футбол, ние нито за момент не си помислихме, че можем да изоставим детския, юношеския футбол. Всичко вървеше ръка за ръка. Разбира се, стадиона, спортната база. Започнахме участието си първо в А-областна група. След това преминахме в В-група. Играхме няколко години в В-група. След това играхме и в Б-група. Но при така годината, която бяхме в Б-група, се разбра, че бюджета, знаехме го и предварително, но просто така стана ни още по-ясно, че бюджета за Б-група е голям и не е по силите на общинския бюджет, защото клуба е общински, а ние освен футбол имаме още 16 спортни клуба, на които помагаме. Така че и сега сме в В-група. Надявам се тая година да бъдем в първата шестица на В-група. Много време ни отне, докато от децата, от юношите излезе едно ядро от 10-12 футболисти, които да са готови за мъжки отбор. Знаете, че това не става лесно. В момента вече имаме такова ядро и с още 5 футболисти, които сме привлекли към отбора, ние правим един така добър, бих казал, за В-група отбор и се надявам той да носи радост на карловската футболна публика. Колкото знам, Данаил Бачков е треньор на отбора. Данаил Бачков, известен футболист от близкото минало, с Локомотив Пловдив, Левски София, така че всички добре го познаваме. А пък менеджер, главен менеджер е Красимир Манолов. И те двамата са тандем. И Бачков, и Манолов, и добри футболисти, и мога да кажа добри треньори. Винаги съм разглеждал и съм търсил професията на треньор и съм търсил такъв треньор, човек, който не само да за него физическите качества на футболистите да са номер едно, но и нравствените. Футбола не е само тичане и ритане на топка, то е преди всичко възпитание на младежите в така един дух на дисциплина, да играят умно, да играят екипно и да пазят противниците си. Защото ако са чести контузиите, вие знаете колко трудно се намират футболисти и колко трудно се прави един екип, един отбор. Така че задължително добра физическа подготовка и кондиция, да играят умно, да играят стратегически, да правят анализ след срещите, да бъдат дисциплинирани и да пазят противниците си. За мен това са качества, които един футболист трябва да притежава и тогава и футбола е една друга игра, ако щете, освен радостта, която той създава на публиката, това е един момент на възпитание и на израстване на от юношата да стане един мъж истински. Господин Кабаиванов, гледам и с удоволствие, защото аз обичам спорта, обичам футбола и, примерно, един човек като Злати Живков, който го знае цяла България, колко много дава за спорта и в отборите на Монтана, и в баскетбол, и волейбол, и футбол, знаем къде са и какво се случва.
Та, радвам се, когато кметовете, от хората, от които зависи една община да бъде добре, обръщат внимание на спорта. Дано има повече кметове, които, така, управници, които да обръщат внимание на спорта. Ами, много е важно кметът да се е поставил за цел, т.е. да му идва отвътре това. Да не е някаква поза, за да угоди на този или онзи клуб. Убеден съм, че ако общините заедно с Министерството на спорта отделяме повече средства, за сега отделяме само общините, Министерството на спорта повече помага професионалния спорт. Аз имам една стара идея, споделял съм и със сегашния министър на спорта и с предишните няколко. Ако обединим усилията си на следния принцип, за всеки лев, който общината отделя за подпомагане на спортните клубове и на спортната база, Министерство на културата отпуска също толкова на културата, ли казах, на спорта, извинете ме. Ако отпуска и то лев за лев, тогава бюджетите, с които ще разполагат спортните клубове за развитието на масовия спорт и за поддръжка на базата, спортната база, биха били два пъти по-големи от сегашните. Разбирате ли, това ще бъде един потенциал ние наистина да имаме масов спорт. А без масов спорт няма високо спортно майсторство. Това го знаем всички. Обичате ли футбола? Да, обичам футбола. От малък съм разбира се, играл съм футбол като дете, ученик. Малко съм тренирал лека атлетика, малко борба, малко хандбал, но сега основно наблюдавам футбола като човек, който се занимава с футбол, като председател на управителния съвет на футболен клуб Левски Карло и като зрител. Обичам футбола. Още нещо позитивно, защото когато един човек обича спорта, той естествено ще помогне на спорта. Както при вас обичате футбола, хората в Карлово се радват. Колко хора има в Карлово, които живеят в момента? В града живеят около 25 000 човека, общината е 55 000, като територия 1100 квадратни километра и 26 населени места. Добре. Стадиона? Как е положението? Стадиона е в, мога да кажа, добро състояние. Успяхме преди няколко години да получим финансова помощ 500 000 от Министерството на финансите, от правителството. С тези пари ние направихме основен ремонт на съблекалните за детско-юношеския футбол, за мъжкия футбол, лекарски кабинет и направихме ремонт на трибуните, т.е. в момента спокойно 2000 човека могат да гледат футбол в едно много прилично състояние футболния стадион. Разбира се, необходим са ни още средства за разширяване на спортната зала, за ремонт и реновиране на спортния терен, на който се играят мачове от децата и юношите, който може да бъде и тренировачен терен на мъжкия отбор. И винаги е необходимо и е недостатъчно това, което се прави. Необходимо е със средства, но успяваме да помагаме на всичките 18 спортни клуба с един скромен бюджет около 250 000 лева на годината за издръжка на базата и на спортните клубове и ще продължим. Ако и Министерството на спорта обърне по-голямо внимание на масовия спорт и обединим усилията си, тук не говоря само като кмет на община Карлово, това важи за всички общини, тогава съм убеден, че успехите ще бъдат два пъти повече. Колко са общините в България? 265. Ето, 265 общини. Всеки, ако като вас си подреди нещата, нали, някои го правят, аз не казвам, че, но в по-голямата част, всеки ако си подреди нещата, ще е много по-лесно. И на самите местни структури, на самите местни отбори, децата да се запалят, хората да се радват, да усещат позитивизъм от това нещо, което се прави. Така ли е?
Вие, за мен хората, кметовете са първите хора, които трябва да накарат хората в един град да живеят по-щастливо, най-малкото по-позитивно да живеят. Да, спорта е начин на живот, но то е възпитание. И за мен е много важно, особено децата, младежите, пък и всеки гражданин да може да спортува и ние да осигуряваме едни прилични условия за това. Има, разбира се, и частни спортни клубове. Освен стадиона, ние създадохме нови 6 спортни площадки, които са в дворовите на училищата, но в споразумение между директорите на училищата и председателите на спортни клубове, те могат да ги ползват по график. 2 тенис корта, няколко комбинирани площадки за волейбол, баскетбол и хандбол. Имаме и малки спортни площадки за спорт на открито. Така че работим, правим европейски проекти с наш бюджет, подновяваме стари площадки и не само в Карлово, тук ще посоча в няколко големи селища. Розино, имаме такава площадка, в Баня имаме такава голяма комбинирана площадка с осветление. В Калофер има. Ще продължаваме и в други населени места да изграждаме. Това са примери, с които доказват, че ние наистина сериозно сме поели този ангажимент пред гражданите и докато съм кмет и имам възможността да правя нещо за спорта, полезно ще го правя. Вярват ли ви хората? Затова трябва да питате тях. Как усещате нещо? Усещането ми е, че когато хората първо искат да видят, че един кмет е искрен, че му се работи, че може да прави добри неща и когато има проблем... И е направо добър екип най-важното. Екип. За мен екипът е много важен. Не управлява един човек. Аз като говоря за кмета, разбирам, кмета е неговия екип. Да. Да. Така че кмета сам, дори да е най-умния, дори да има прекрасни идеи, без екип той няма да бъде успешен. Та, при срещите ми с гражданите, които са ежедневни, аз усещам тяхното доверие, то се усеща по много начини. И по начина, по който разговарям с тях, споделят ми проблеми, търсим тяхното решаване. Един човек, който няма доверие на кмета, той няма да сподели проблема, който има. Защото споделяш проблем на човек, който имаш някаква надежда, че ще се вземе с решаването на този проблем. И така, за мен управлението, кметуването е ежедневна работа с хората. Тя не е толкова представителна длъжност, колкото желание да работиш и да помагаш. Това е най-важното. Какъв съвет ще дадете на останалите 264? Толкова ли бяха общини, кметове на общините? Какъв съвет вие лично бихте дали? Да се опират на екипа, да създадат силен екип край себе си, да помагат на служителите в общината да израстват, да засилват експертния потенциал на общинската администрация, да бъдат ежедневно с хората, с гражданите, да намират начини да получават от тях обратна информация, как работи администрацията, дали се справя, дали кмета се справя и да бъдат доброжелателни към хората. По никакъв начин високомерие, по никакъв начин ограждане с една тясна малка група, която да им говори само колко са велики като кметове. Не. Със всеки гражданин, с уважение. Гражданите са ни избрали да решават. И тези, които не са ви избрали, и с тях трябва да се говори, защото следващия път те ще оценят това, което сте направили. Когато човек е кмет повече от един мандат, той вече спира да мисли и да работи така, че да го избират следващия. Той по-скоро мисли как да свърши повече работа. Вие сте 4 мандата? Да. 4 мандата. Да. Аз пак давам пример с Злати Живко, защото наскоро правих интервю и той, да, и той е 6 мандата. Каза от Монтана ги почнахме от нищото и 2 пъти в А-група и така. Когато мислиш повече за това, как да свършиш повече полезна работа,
когато има проблем да го решиш, това е достатъчно. Даже никой, съветвам колегите да не мислят за избори. Просто да се държат човешки, да не забравят, че винаги кметуването свършва, защото няма как да се кмет цял живот и не е нормално. То кметуването свършва и трябва, когато не са кметове или когато не заемат публични длъжности, да могат да вървят спокойно по улицата, да си говорят със своите съграждани и да не се притесняват, че те ще ги приемат зле. Когато си работил с душа и сърце и с уважение към гражданите, те ти отвръщат със същото. При вас така ли се случва четвърти мандат? Така, за сега е така. Да. Надявам се да продължи така. Имате нещо, което на камерата не знам дали се усеща, но ние като сме двамата, имате едно излъчване спокойствие така. Това е много хубаво, защото аз с много хора взимам интервюта и ми харесва, че няма една дистанция, не правите дистанция в момента между нас двамата, както и между вас и хората, които ни гледат. Да, бъдете сигурни, че аз не обичам да създавам дистанция между мен и гражданите. Напротив, аз искам, ако има да я премахна, защото ако един човек се притеснява от кмета и не му споделя неговите проблеми, то за какво сме ние? Кого да търси гражданина? Да търси министър, да търси премиер, да търси президент? Те са достатъчно далече и високо. Гражданина търси нас, търси и служители от администрацията. Затова винаги, когато събирам служителите, това е често, по определени проблеми, винаги започвам с това. Отнасяйте се с уважение към съгражданите ни. Те са ни избрали, те осигуряват нашите заплати, така че те не са ни хора подчинени или хора, които да гледаме от високо. Те са хората, които са дошли при нас да решим техните проблеми. Дръжте се нормално, естествено и когато нещо не можете да го решите вие, търсете началника на отдел, директора на дирекция, заместник-кмета или мен, за да решаваме проблемите на хората. Пак оставам така приятно изненадан, защото така трябва, да. Това е нищо лошо, няма, напротив, така трябва. Само, че, нали знаете, в България сме свикнали някакси хората, като тръгнат към администрацията, да с едно притеснение, със свито сърце. Момичето там на гишето ще му каже, не са ти достатъчно тия документи, връщай се, ще го прашаш на друго място. И направо го побърква, дочо. Не е тайна, че сменял служители, които работят в информационния отдел. Там са службите, които работят с гражданите ежедневно. Ако имам сигнали, че някой от служителите не се държи достатъчно уважително към гражданите. Сменял съм, слагал съм ги на други места в администрацията, които нямат ежедневен пряк контакт с гражданите, за да може на първия фронт гражданина да се срещне с един служител, който да му обърне внимание. И да му, ако не може да му реши този проблем, да го насочи къде да бъде решен този проблем. Сега разбирам защо сте 4 мандата, кмет. Сигурно, не съм се замислял по този въпрос, сигурно и заради това, но задължително. Как, за какво друго? Значи, нали знаете, хората, първия мандат, избрали са ви, да. Сгрешили са, примерно. Втория мандат вече 50 на 50. Могат да се поправят да не ви изберат. А при вас трети мандат, за да ви изберат четвърти мандат, значи има тук има наистина нещо, което сте постигнали. И поне това, което ми прави на мене впечатление, без да съм навътре. Кметската работа не е лесна, защото сблъсквайки се ежедневно с проблемите на съгражданите ми, това е едно натоварване. Нали, разбирате, че една част от проблемите може да ги реши общината, друга да зависи от ВИК, електроразпределение, друга служба. И аз, естествено, без да съм по някакъв начин свързан служебно с тях, звъня, търся решаване на тези проблеми. Не винаги успявам, но искам да кажа, че това си е едно натоварване. Не е просто някакво удоволствие. Удоволствието е, когато решиш проблема. Тогава казваш, ето, заслужаваше си, поблъскахме се малко, потрудихме се, но решихме проблема. Ето това е, тогава е удоволствие. На колко години станахте за първи път кмет на Карлово? Сега ще ви кажа,
2003, 42 години. 42 години. Млад. Имах предложение да бъда кандидат с предишния мандат, значи на 38. Прецених, че ми е рано. Преди това бях общински съветник, председател на общинския съвет и тогава се кандидатирах за кмет. За мен кметуването е длъжност към обществото, която не се изучава в университета, нито в училище. Тя е синтез от добра теоретична подготовка, желание за работа с хората, ако щете, уважение към хората и съчетано компетентност с уважение и желание за работа с гражданите, за мен това е най-добрата комбинация от качества, което един кмет трябва да притежава, плюс упоритост, развитие, защото всеки мандат дава нещо ново, всяка година решаването на всеки един проблем дава нещо ново на кмета, дава му повече опит и повече знания, за да може да решава пък следващите проблеми, които възникват. Това интервю сигурно ще го изгледат и хора, които са кметове, които ви познават. Ако им хареса как сте се представили, може да ни свържете с тях, за да направим интервю и с тях. Защото за мен ще бъде удоволствие да показваме какво правят хората в България на местно ниво. И тогава на териториален принцип. Той затова футболистите от Карлово, вие сте изградили тая школа 10-12 човека. Аз пак за спорта се връщам в футбол, защото там съм специалист. 12 човека, които сега ще са в мъжки отбор. Значи това нещо, всеки трябва сам да си помогне на общинско ниво. Аз съветвам колегите, които се занимават с футбол, искат да възродят местни футболни отбори. Такива имаше и има в бившите окръжни, сега областни центрове, в градовете тип Околийски, каквото е Карлово. Докато не създадат едно ядро, 10-12, нека да са повече, 14-15 добри местни футболисти. Затова трябват, може би, повече от един мандат. Да не се опитват изкуствено да скачат в по-високи групи, защото там първо бюджетите са много високи. Налага се да поддържат футболисти, които са една голяма част от тях са външни. Външният футболист идва и играе, но той идва и играе, защото получава заплата. Истината е да имаш силно ядро местно. Имаш ли силно ядро местно, можеш да го подсилиш с футболисти отвън, които са играли в А група, в Б група, но тогава е друго. Силно местно ядро е най-важното. Последно, накрая. Да. Има ли фирми, които са идвали при вас и са казвали, искаме да помогнем на футбол, искам да помогнем на волейбол, искам да помогнем на детската градина. Има ли такива хора, които все още с които изкарват пари и искат да помогнат за нещо и са идвали при вас? Има такива. Да кажа, че са много, не са, но има. Например, много се включиха с дарения и помогнаха на болницата, когато беше обявена карантината за коронавирус. Мисля, че близо 80 000 лева се събраха по памет, защото цифрите не са пред мен, дарение за общинската болница, която помогна много. Какви фирми помогнаха? Местни фирми... Дайте пример, кажи. Значи голямата част от тях не искат да бъдат споменавани. Просто, ясно, окей. Да, това са фирми, които работят в района, и малки, и средни. Добре, каква дейност имат? Машиностроение, хранително-вкусова промишленост, обслужваща сфера, имам предвид ресторанти, фирми, които се занимават с транспорт. Това са... Да. Къде слагате Карлово в... Вече за трети път го повтарям, тия 265 общини в България. Къде слагате Карлово? Карлово е една община средна по големина и като население, и като територия, даже като територия е в първата десятка като големина, казахме над 1000 квадратни километра. Това е точно, значи България 111 000 квадратни километра, значи вие сте 1%. Точно така. Преди 3 десетилетия бяхме и 1% от населението, около 84-5 хиляди.
но след това Сопот и едно селище Янево се отделиха, както и да е. Община, която е трайно залегнала в съзнанието на българина, защото Карло даде апостола на свободата, даде най-големите дарители Блатите, Евлогия и Христо Георгиеви, заради които е построен Софийския университет. Фамилията Гешеви, няколко много известни личности, ще ви кажа, например, скоро с Българската търговско-промишлена палата чествахме годишната от рождението на един от кметовете на София и създател на Софийската търговско-промишлена палата Иван Грозев. Доктор Иван Богоров, първия, един голям енциклопедист и издателя на първия български вестник, и много други личности. Иван Попов, създателя на съвременен български театър и така. Освен това обаче, Карлово не е само история. Ние сме, да, история, но един град и една община, в която имаме развита промишленост. Тук да не забравяме са вазовските машиностроителни заводи, които са централата им е в Сопот, но две трети от работещите са хора от община Карлово. Имаме други машиностроителни заводи. Район с изключителна чистота на въздуха, един екологичен район с възможност за планински туризъм, с възможност за поклоннически туризъм, с възможност за ловен туризъм. Район, който е знаков за България, и мисля, че когато се каже Карлово, никой не се замисля, абе, кое беше това Карлово. Карлово е име, което е пред скоби. И това е една от моите задачи при всичкото време, тези 4 мандата, които съм кмет. Карлово да бъде изведен пред скоби, т.е. да налагаме високи стандарти на управление, на живот и на културен и на спортен живот. Имаме още един въпрос за финал. Все питам приятели, хора, които са успели по някакъв начин в България, бизнесмени, но друго си е да питам и човек, който вече 4 мандата управлява, независимо, че е на местно ниво. А защо България, която е 6-7 милиона, на един град хора, с това богатство, с това географско положение, с морето, с планините, с курортите, с полезните изкопаеми, злато, манган и така натък, руди. Защо България с тая голяма полза за това малко население, един град в Япония, в Китай, в Щатите, защо България не е като Холандия, да не говорим Швейцария? За 30 години, защо не успяхме? Ето, 45 години преди години, аз не си спомням, когато е бил предния строй, нали се оправдаваме с това, че хората са живяли по един определен начин с предния. Защо след това, когато е навлязал капитализма в България, тия 30 години, ние вече не цъфтиме, тия 6-7 милиона? Защото една от причините е, че се изгуби време и обществена енергия, която отиде в противопоставяне, в лутане, ще ви кажа някои от нещата, които в съвременното общество липсват. Чувството за един цел пред нацията и държавата. Хоризонт. Хоризонта не може да бъде 5 или 10 годишен. Хоризонта пред държавата и нацията трябва да бъде поне едно столетие. Разбира се. Освен това, ние трябва да търсим и да се борим за модернизация на държавните институции и на функционирането на държавата като цяло. Трябва да се правят необходимите реформи във всички сфери. Времето няма да ни стигне, ако почнем да изборяваме проблемите във всички сфери. И разбира се, в света има няколко модели на функциониране на държавата. Ние сме избрали с Конституцията от 1991 година модела на парламентарна република. Трябва да можем периодически законодателството и организацията на държавните институции да бъде усъвършенствана. Не да чакаме да мине време и да започне недоволство заради недобро функциониране на държавните институции. Това да бъде постоянен процес. Както един човек, както един кмет трябва да се развива и усъвършенства постоянно, това важи и за държавните институции. Но да правим една разлика.
никога не трябва да дигаме ръка и да вдигаме глас срещу държавата. Тя е една и слава Богу, нашите прадеди се е запазили. Ние трябва да се борим за усъвършенстване на държавните институции. Тук влагам и централните институции, тук влагам и второто ниво на самоуправление, области, разбира се и общините. Трябва по-бързичко да се усъвършенстваме, да мислим за това, че сме една общност и да застанем зад общи цели и общи идеали. Да обединим обществената енергия, за да се борим за усъвършенстване на държавата, усъвършенстване на икономиката, силна социална и здравна сфера, култура и спорт и, разбира се, нацията, която в момента е в демографска криза, това никой не го отрича, как да я изправим на крака, за да дадем бъдеще за българската нация. На тези въпроси, защото вие сега ще ме попитате кой трябва да даде отговор, на тези въпроси трябва да даде отговор академичната общност, политическата класа, която избираме да ни управлява. Тук имам предвид и парламента, и правителството, и президентството. Те трябва да могат да дадат отговори на тези въпроси в краткосрочен, средносрочен и в дългосрочен план. В България лично аз съм срещал с много кадърни хора. И хора, които си разбират от това, което вършат. Успели хора, доказани с резултати. Ето сега от вас виждам човек, който може да кажа с чисто сърце, че такива хора, ако се заберат 200, със сигурност могат да управляват страната по много добър начин. Има кадърни хора. Има, нали? Да, разбира се. Но те ще могат да бъдат привлечени, ако застанат зад ясни каузи. Това, което говоря. Политиците на национално ниво трябва да ни дадат каузите, за които да обединят нацията и да се борим. А как става това? Първо, те трябва да ги знаят, да знаят проблемите на държавата и да дадат заедно с академичната общност, защото без науката няма как да стане, няма как един, който и да е било той, да стои и да се измисля решенията на проблемите, заедно с академичната общност и гражданското общество, да ни дадат каузите, да ни ги дефинират и да призоват хората, които имат желание, енергия и възможност, да тръгнем и да развиваме България като една по-силна икономически, една държава, която да има позиции по международните въпроси и в Европейския съюз и по световните проблеми, т.е. да бъде уважавана и държава, която да бъде по-скоро майка за своите граждани, а не институция, която да събира само данъци и да налага правила и забрани. Хората не ги интересуват според мен партиите. Хората искат да имат една нормална работа, сигурност, да живеят нормално, да си позволят една почивка, да си позволят да имат по две, по три деца и всичко да ни е наред. Хората не интересуват партиите. Хората интересуват да ни управляват по правилния начин. Надявам се, че и това ще се случи, но искам да кажа, че 30 години загубихме, да, много. Загубихме доста време. А вие в 20 години сте... Не, как, за това ви питам. Време, да, загубихме доста време, но както се казва, всяко време си ражда водачите и лидерите. Надявам се, че вече израстват и се готвят и новите лидери на българската нация, които ще бъдат достатъчно образовани, които ще знаят достатъчно езици, които ще имат и житейски опит или ще се обградят, ако те не са достатъчно опитни, ще се обградят със силен екип, в който да има опитни и мъдри хора. Управлението е освен за знаещи, освен за честни хора и за мъдри хора. И за мъдри, повтарям, защото силните решения, добрите решения могат да бъдат взети от мъдри хора. Това абсолютно го приемам, защото, примерно, аз в едно много малко нещо нищожно, свързано с работата, съм се обградил с един добър оператор, с един добър монтажист, с един добър статистик и на мен ми е лесно. Сега с вас ми е лесно всичко. Да.
Добре. Така трябва да бъде. Да. Благодаря много. Успех ви пожелавам от сърце. И аз желая успех. Благодаря.